Питай как е. Айде, втори път. Готови? 1, 2, 3. Леко дръпнете. Ама, нашите са по-силните. Изпри. Не тъпаме на изпри. Слушайте, последно проба. Айде, 1, 2. Значи сега ето тук, ако сега вече влачете. Възела, ако мине е това, значи ние ще влизаме. Възела мине е това, вие посъздавате. Аз съм центъра. И вече бавничко. Ето сега вече това е. Няма изведнъж. Що бавничко? Така просто. Чай! Никой да не дърпа. Спокойно. Окей. 1, 2, 3!